След минута ще ви срещнем с истински независима жена. Една шампионка, която стига до върха благодарение на своя труд, воля, търпение и постоянство. Човекът, който рисува душата на своите събеседници. Мариан Станкова в студиото. Здравей! Здрасти, благодаря за представянето. Честит празник на теб и на всички българи, всички, които ни гледат и тези, които са извън България. Да, нашите сънародници, защото това е. Днешния ден е наистина много, много специален за всеки един от нас. Но независимо от болките, които е преживявала живота си, независимо от паденията, които е имала, тя продължава да бъде една от най-обичаните ни шампионки. Мария Гроздева. А на 22 септември, през 2000-та година на Олимпийските игри в Сидни, тази жена получава своят първи златен олимпийски медал. Така че днес тя ще говори в неделята на Нова, 19 години след първото си злато на Олимпиада. Мария Гроздева. Здравей, аз съм Мария. Добър и честен човек. Обикновено момиче, което е започнало със спорта от четвърти клас. Когато имам някакъв успех, то нямаш време да му се зарадваш. Ти, слизайки от стълбичката, се връщаш на работната площадка и продължаваш да си копаш там и да се трудиш за следващото състезание. Никога не съм си имала за нещо повече от една обикновена трудеща се жена. Не мога да се оплача обаче. Аз съм родена под щастлива звезда. А като ме пита, добре, кое е нещо, което не можеш да забравиш, нещо лошо, което ти се е случвало или нещо трагично, нямам такива моменти. Живота ми е щастие, любов, живота ми е песен. Превърна името си в марка. Кажи ми, как би определила този бранд? Радвам се, наистина. По някой път ме питат хората, добре, не те ли дразни лошотията в хората или еди какво си. Аз такива хора не виждам и не срещам. Или пък те се отнасят с мене по по-различен начин. Когато се срещам с хора, наистина виждам в тях радост и така обич, нали, посрещат ме много топло и искрено се радват. Какво ти харесва и какво не ти харесва в днешните ни модерни времена? Много ме натъжава, че едни достойни хора, като се пенсионират и живеят много мизерно. Според мен политиците не са много отговорни хора, не са много така всеотдайни, не мислят много за народа. Имам чувство, че влизат в политиката, за да мислят за себе си, да си оправят живота. Повечето, не всички. Младите хора в момента искат много лесно да им се случват нещата, много бързо. Сякаш след 3 дни живота свършва и искат много бързо да им се случи, примерно хубава кола, хубава къща, добра работа да си намерят. А трябва повече да се потрудят, нали, за това нещо. И трябва аз на това уча децата ми, нали, те, когато някой път, нали, това ми се иска и това. Ма чакай, на всеки му се иска, обаче ти трябва сам да достигнеш до това и то не става бързо. По някой път години минават и много години минават, докато постигнеш това, което искаш, и тогава ще е много сладко, когато го постигнеш. Живота е обикновен. Защо трябва да винаги да си мислиш, че трябва да си с най-добрата заплата, с най-хубавата кола? Защо? Защо е необходимо? Ма живей си живота, бъди здрав и щастлив и нещата се намират в щастието се намира в по-малките и дребни неща. Took my love, took it down. Climbed a mountain and I turned around. През април доказа, че все още има място за старите кучета на Олимпиадата, спечелвайки 7-та си квота за игрите да стреляш. Имаш 2 златни и 3 бронзови медала от игрите, 7 европейски титли, 18 кръга от Световната купа, в които си била номер 1. Притежател си на 2 олимпийски рекорда с финал. Родена си на 23 юни, международният ден на олимпийците. В Гърция има една притча, в която казва, че на този ден боговете слезли на земята.
Ти любимка ли си на Господа? Как мислиш? Мисля, че да. Минавам между капките, ако се появи някаква трудност, нещо страшно, ако става. Защото след всяко хубаво нещо идва, нали, спад, нещо по-лошо. Такова. Аз се притеснявам нещо лошо да не ми се случи. За сега обаче, толкова години, тихо-тихо, да не дърпаме дявола за опашка. Молила ли си се обаче на Господа да ти даде олимпийско злато, да ти даде световни титли? Признавам си, че да. Преди много време. Но сега напоследък си мечтая и така се помолвам да съм здрава. Вярата или точния мерник? Кое е важното? И двете са много важни. Примерно, когато ми е било много напрегнато, да кажем, на Олимпиада сме и ще влезе в финал. Нали, напрежението е голямо и си казвам, Боже, сега ако си работех нещо друго, ще я си пия кафенци, да съм си толкова спокойна с приятели. Аз съм тука и краката ми се подкосяват, нали, от напрежение. В същия момент обаче пък си давам сметка, добре, това напрежение е сега и то ще свърши след един час примерно. Стрелбата за мен е и освен професия и хоби един вид и доставя ми удоволствие. Не е просто да отида и да отметна, че нещо съм работила, да изстрелям един куп патрони и така да си тръгна и да съм си свършила работата. Ми не е в това свършване на работата. На 22 септември всъщност колко години се навършат от спечелването на първото олимпийско злато? И 2000-та година беше. Сега значи 19 години. Да. Помниш ли го от този момент? Много добре си спомням, ама абсолютно всички мигове. Най-яркият, може би, понеже тогава финала течеше на прецизна стрелба и след всеки изстрел можех да смятам. Сметнах, че за последния изстрел ми трябва да оцела 9,9, за да мога да стана първа, при положение, че тя направи най-централната десетка 10,9, ще остане една точка разлика, една десета разлика. И когато оцелих 9,9, бях на седмото небе. Когато се качиш на най-високото стъпало, усещаш едно облегчение, една такава радост, която бързо преминава обаче с слизането от стълбичката. Както казваше един мой колега на тази олимпиада в Сидней, 25 дни аз си казвам, леле, как ще се раздела с, нали, тогава беше Валерчо, да, малък, Магина беше родена и той каза, абе Мария, Валерчо като порасна няма да помни, че си го оставила за 25 дни, а ще каза, майка ми е олимпийска шампионка и ще се гордее с това. И той сякаш ще предрече нещата. Да. И точно така стана. Какво ти каза треньорът ти и твой съпруг Валерий сега на Световната купа в Пекин? Какво ми каза той? Аз му казвам, не се притеснявай, шоуто сега започва. Не той да ми каза. Добре. Да, и той отзад така вече стиска палци. Той това каза, леле, в този ден, а то беше Велик ден, сега пък представяш ли си да умра точно на този ден, Велик ден, да. И към Валери няма да умираш, само ще се радваме. Ако днес трябваше да направиш топ 3 на най-добрите си стрелби, как изглежда тая класация? Веднага се сещам за едната, която ми излиза моментално. И тя е на Олимпийските игри в Лондон 2012. Това за мен беше най-емоционалната олимпиада. Станах девета. Започнах прецизната стрелба. Започнах с серия 100. Две серии по 50 точки. И прекрасно. Просто се очертаваше всичко да е много добре. Започнах да се успокоявам и може би това беше грешка, защото явно вниманието почва да ми бяга. Но на последните 5 изстрела беше много фатално, защото там наистина не знаех какво се случва. От абсолютно спокойствие и внимание и всичко. Аз от 5 изстрела направих 4 осмици и само една десетка. Ужасно. Просто нямах никакъв шанс. След един час следваше бързата стрелба. Започнаха, нали, треньорите и Валери включително, уражейника, всички да ме надъхват и да ми казват, ти можеш сега при една добра бърза стрелба, добра говорим за 300, максимум от 30 изстрела 300 точки, нали, т.е. да нямам пропуснат. И само това можеше, нали, да ми доведе до някакъв по-добър резултат и по-добро класиране. Както ми бяха потънали гемиите и бях толкова отчаяна и те, можеш. Много така ми дойде вдъхновение и си казах, мога, отивам и на живот и смърт сега ще стрелям, ще правя точно каквото трябва, пък да става каквото ще. Явно съм била толкова концентрирана, защото като почнах едни 50 тачки, само една деветка изпуснах в предпоследната петица, стана общо 299 резултата и скочих мигновено на седмо място, а първите 8 влизат в финал.
В момента, в който видях, че съм седма, обаче погледнах седма, осма и девета сме с равен резултат. А тогава по тези правила, тогавашните, трябваше да престрелваме. В момента, в който аз свърших, всичко ми се разтрепери, явно адреналина, нали, тогава ме връхлетя и всичко, цялата треперих, вибрирах, нали, просто от вълнение, че успях да направя това, не се прави всеки ден и особено пък на Олимпиада. 15 минути по-късно беше тази престрелка, която беше не много добра за мен, защото аз все още не можах да се успокоя и да съсредоточа върху нея. И изпуснах една деветка повече и се останах девет. Кое твое качество те направи това, което си днес? Не ме мързи. Някаква упоритост, може би. Коя е мръсната работа в твоята работа? Гилзите, уловото. Мия си всеки път ръцете. Кой е твой отличителен белег? Много пъти съм си мислила, защо се провалят дори най-добрите по някой път, влизайки в финал. Те явно не успяват да преодолеят мисълта и това желание, че искат на всяка цена медала. Това винаги пречи. Аз точно в това съм много стабилна и устойчива, когато, влизайки в финал, не превъртам филма, не мисля за след половин час, след като свърши финал или за края на финал, или за стълбичката, как ме награждават, или за след това, както се казва, не нареждам схемата. Аз мисля в момента какво трябва да свърша. Това води до резултат. Какво носи победата? Победата носи много популярност. Аз особено след последния медал, който с квота взех, и където и да отида, то просто хората ме познават и ме поздравяват и е много приятно. Много хубаво. Аз не се дразна от това, че ме спират, заговарят ме, искат да снимат. Тихо шепна на вятъра, тихо шепна на слънцето, твоето име, живот. На теб колко ти излезе цялата тая популярност, този голям успех? Стресът е много голям. Нямам думи дори да го опиша. Този стрес, много ясно, че си има и своите последствия, води до разни неща. Той ли отключи рака в теб? Може би. Кой знае? Може би. А рака част от тази цена ли беше? Когато разбрах това нещо, че го имам, запазих много самообладание. Исках час по-скоро да се приключва с това нещо, да се направи необходимата операция и всичко. Може би не осъзнавах колко точно е сериозен проблема, но след това доктора ми го разясни, когато се установи вече, че няма нищо, след сумата и изследвания по-нататък, каза ми, че наистина Господ ме е спасил, защото ако съм се забавила 3 месеца, понеже това няма симптоми, можело е да стане много страшно. Във всичките си интервюта наричаш рака нещо. Това ли те спаси? Да не му дадеш значение, да не го направиш главен герой в твоята история? Точно това е, да, точно това е. Имаш ли момент, в който си каза, свърши се? Не. Валери, какво ти казваше в тези дни? Той беше много притеснен и след това, разбира се, най-радостен, като разбрахме последното изследване, че няма вече такива клетки лоши. Имах чувство, че излетя на 2 метра от земята. Опиши ми го с 3 думи. Валери. Любящ, отговорен, много семейен тип. Той е любовта на твоя живот, нали? Може да се каже, да. Sunny, yesterday my life. Като се запознахме, не ми направи никакво впечатление. Бяхме в една компания на една вечеря, след което се видяхме в Синеморец, където си направихме по-късно наша къща, защото това ни е любимо място. И може би там се случи нещо, нали, там пламна искрата. Той казва, че в момента, в който ме е видял, е разбрал, че това чаша съм неговия човек, да. Кое е нещото, което те накара да си кажеш ми, то е моето момче? Веднага ще кажа, понеже тогава аз бях обвързана, едно изречение просто промени и живота ми, и мирогледа и всичко. Той каза така, аз не искам да съм подмолен любовник и да се крия. Аз искам теб, знам, че, нали, обичам те страшно много, т.е. избора
трябваше аз да го направя. Той има огромна заслуга за твоята кариера. Кога е бил най-безпощаден обаче към теб? Смяташ ли, че може да има такива моменти? Ние сме такива, че даваме си съвети, учиме се един от друг, но никога единия не надделява. Смисъл, единия да тропа по маса и каза, не, така ще бъде. И той се съобразява с мен и аз с него. Но наистина, един куриозен случай, нали, едно европейско, мисля, че беше, станах европейска шампионка, но стрелбата ми още по време на упражнението нещо не вървеше и аз като се обръщах и виждах разни хора, които видимо си личеше, че гледат шоу, все едно съм на цирка, не така да са с мен да внимават и да горят. И аз почвам на него да му се карам, защо са тия тук, какво гледат, и той направо не мога да повярва какво му говоря. Аз вместо да съм съсредоточена в моята си работа да си внимавам, аз гледам публиката, кой ме гледа и защо яде пуканки, примерно, и моя щастлива, а на мене ми се пече яйце. И той тогава много така сериозно ми се скара. Марш обратно, нали, си внимавай какво правиш, прави това, какво викаш, ще ми гледаш, кой те гледа, кой ще... Разбира се, той не може да изгони 10 човека от публиката, защото, примерно, аз съм си помислила, че може и да не са доброжелатели. Критикува ли те иначе? О, да, че изпивам едно кафе повече, а то води до тремор. И прямо вместо едно, аз изпивам две или три. Критикуваме, че... Днеска преди да влезем в студиото, пак изпи едно. Пак изпих. Повече. Да, и сега ще ходя да тренирам. Той не знае се. Да, не знае. Ама нищо, то ще мине време. Ще ме научи в интервюто. Да. Известно е, че си добра майка и че добре стреляш. Обаче, в кое си по-добра, Мария Гроздева? Като майка, мисля, че съм много добра, наистина, защото аз се отнасям с децата със страшно много любов. За мен любовта е на първо място. И тогава вече, когато пораснат, има едно такова много хубаво приятелство между родител и дете. И едно доверие. Някакси аз, например, като всеки родител, много се страхувах и много и все още им говоря, нали, колко са опасни последствията от наркотици и всякакви такива вредни неща. И мисля, че когато им говоря така много искрено и много разпалено и с много любов, мисля, че те ме чуват и така най-добре става връзката, нали, да го възприемат и наистина да се предпазят. На какво учиш децата си? На първо място добри. Уча ги да са честни, разумни също, отговорни. Ще дойде момент, в който ще излетат всички един по един, но сега докато мога да се радвам да са около мене... Мислиш ли за този момент? Няма как. Обсебваш ли си като майка? Не, никакъв случай. Дано да отлетат някъде на 10 метра само от мен. Да не са по-далеч. Да. В обсега там, да. Иначе не съм обсебваща, не. Но всичко трябва да е. Да. Ти си човек, който пише история. Обаче замислила ли си се какво ще напише историята за теб? Много смешно. По някой път си представям, когато умра, какво ще разказват моите деца, внуци, като намират медали, разни дипломи, каква ще е историята в снимки. Било ми интересно, ама всъщност не знам. Това си е историята, ще остане за тях, те да я разказват. Те да я разказват, да. Те да я напишат. Да. Ако беше Господ, какво ще да казваш за Мария Гроздева? Да бъди каквато си и не се променяй.